Готови ли сте с обръчкан? Open Gangnam Style. Gangnam Style. Op, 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 op. Open Gangnam Style. Gangnam Style. Op, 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 op. Open Gangnam Style. Шефе, търсят те по мобифона. Pronto, кой е? Слушам работа и дим, да ме няма инстаграм, багажа и дим, да ме няма изключвам телефона си и дим, да ме няма и ей, не ме търсете се слухам ме. Слушам работа и дим, да ме няма инстаграм, багажа и дим, да ме няма изключвам телефона си и дим, да ме няма и ей, не ме търсете се слухам ме. What a wonderful